Панкреасът е ключов орган в храносмилането и регулирането на нивата на кръвната захар, тъй като отделя ензими, важни за разграждането на храната в тънките черва и произвежда основни хормони като инсулин и глюкагон. Поддържането на този орган здрав може да помогне за предотвратяване на проблеми като панкреатит и рак на панкреаса, но винаги се препоръчва да се потърси съвет от здравен специалист, за да се оцени всеки случай. Въпреки това е възможно да се включат няколко елемента в диетата, които са от полза за правилното функциониране на панкреаса. Боровинките, например, са жизнени плодове, които осигуряват антоцианини, способни да подобрият инсулиновата чувствителност, да предотвратят инсулиновата резистентност и следователно да помогнат за намаляване на риска от диабет. Проучванията върху животни показват, че добавянето на боровинки помага за защита и дори благоприятства оцеляването на клетките на панкреаса, в допълнение към подобряването на глюкозния толеранс в условия на затлъстяване. Тези малки плодове могат да се консумират пресни, да се смесват с кисели млека, да се добавят към салати или да се сервират като гарнитура за зърнени храни. В някои региони на България и Полша, където климатът позволява отглеждането на горски плодове, е обичайно да се намеят пресни боровинки на сезонни панаири или в замразени варианти през цялата година. Червеното грозде също си струва да се спомене. Те са богати на ресвератрол и антоцианини, вещества, които имат антиоксидантно и противовъзпалително действие. Проучванията върху животни показват, че екстрактите от грозде могат да помогнат за намаляване на увреждането на клетките на панкреаса, причинено от излишната кръвна захар, в допълнение към по-адекватната регулация на инсулина. В България и Полша червеното грозде може да се появи в естията като десерт, сокове или дори при приготвянето на традиционни консерви. Стига да има умереност в консумацията на вино, за да се избегне отрицателното въздействие на алкохола върху панкреаса. Куркумата е друга важна опция. Основната му активна съставка, куркуминът, има противовъзпалително действие и може да подобри инсулиновата чувствителност, като е показана в случая и на преддиабет. Някои изследвания показват, че куркуминът помага за инхибиране на развитието на ракови клетки в панкреаса, въпреки че все още са необходими повече проучвания. За да се възползвате от предимствата му, е възможно да включите куркума в бульони, супи, месни маринати, чайове или дори в типични естия, които имат плътни сосове. В полската кухня, например, може да се добавя към ехнии, за да придаде цвят и вкус, докато България може да овкусява традиционни супи или да придружава печени меса. Гъбите рейши имат дълга история на употреба в традиционната азиатска медицина и привличат вниманието с това, че са богати на пребиотични вещества, които стимулират растежа на полезни бактерии в червата, като бифидобактери и лактобацили. Тези микроорганизми произвеждат късоверижни мастни киселини с потенциал да намалят възпалението и да намалят риска от панкреатит. С горчив вкус и плътна текстура, рейши обикновено се консумира в чайове, добавки или екстракти, тъй като не е толкова често да се намери в природата. На някои специализирани пазари в Полша или България могат да се появят продукти на базата на тези гъби, но е важно да се спазват указанията за употреба и да се изберат надежни доставчици. Пробиотиците, открити във ферментирали храни като кисело мляко, кефир, кисело зеле или комбуча, също могат да допринесат за защитата на панкреаса. Причината е, че те укрепват чревната бариера, предотвратявайки навлизането на вредни бактерии, които могат да влошат възпалението.
В случаите на панкреатит тази допълнителна защита може да бъде от съществено значение за намаляване на усложненията. Българската традиция е известна с превъзходството на своите кисели млека, докато полската кухня включва няколко ферментирали рецепти, като оудоарклайки задълени, полски кисели краставички, и капуста задълени, кисело зеле, осигуряващи богати на пробиотици възможности за включване в диетата. Цитрусовите плодове като портокали, лимуни, лайми и грейпфрути съдържат антиоксиданти като витамин С, флавоноиди и каротеноиди, които могат да предпазят панкреаса от свободните радикали и да помогнат за предотвратяване на някои видове рак. Тези плодове също са източници на фибри, които помагат за забавяне на усвояването на захарите и гарантират, че панкреасът не се преумолява. Добавянето на пресен портокалов сок към закуската или приготвянето на салати, облечени с лимонов сок, са лесни начини да включите тези предимства в ежедневието си. В постудените райони е обичайно да се правят горещи чайове с лимон и мед, като се възползвате от витамин С и успокояващия вкус. Чесънът, ценен в различни кухни, предлага антимикробни и антиоксидантни съединения като алицин, способни да се борят с вредните микроорганизми и да намаляват възпалението. Прекомерната консумация на алкохол може да повлияе на панкреаса и в този контекст някои проучвания показват, че чесънът може да смекчи причинените от алкохол щети чрез контролиране на реактивните кислородни видове и минимизиране на оксидативния стрес в панкреаса. В Полша чесънът често се добавя към супи, сосове и меса, докато в България се появява в традиционните ястия и се използва и за подправяне на хлябове. Кръстоцветните зеленчуци, като броколи, карфюл, зеле и брюкселско зеле, са признати с високата си концентрация на серни съединения, флавоноиди и други антиоксиданти, които могат да помогнат за защита на клетките на панкреаса. Има проучвания, които свързват по високата консумация на тези зеленчуци с намален риск от рак на панкреаса. В типичните полски ястия, като бигус, залева охния с месо, както и в българските супи, които съчетават различни зеленчуци, тези съставки могат лесно да бъдат включени, допринасяйки за балансирано хранене, което е полезно за панкреаса. Коренът от женско биле се появява в традиционната китайска медицина от векове и се откроява със своите противовъзпалителни свойства. Изследванията показват, че някои съединения в женското биле могат да инхибират хиперактивността на неутрофилите, защитни клетки, които в излишък увреждат тъканите на панкреаса. Освен това има индикации, че женското биле е в състояние да забави размножаването на раковите клетки в панкреаса. Трябва да се отбележи обаче, че женското биле съдържа глицеризинова киселина, способна да повиши кръвното налягане при хора с хипертония. Така че консумацията трябва да бъде умерена и за предпочитане да се ръководи от професионалист. В България натуралните продукти на основата на женско биле могат да бъдат намерени в магазините за добавки и чай, изискващи внимание при избора на дозировка. Тези храни могат да бъдат чудесни съюзници за побалансиран начин на живот, но не са заместител на медицинските консултации или леченията, посочени от здравни специалисти. Ако вече консумирате някой от тези продукти, за да помогнете на панкреаса, помислете за обмен на опит с други хора, които се интересуват от темата, тъй като споделянето на съвети и доклади може да бъде много полезно. Чрез приемане на диетична рутина, която включва червени плодове, кръстоцветни зеленчуци, ферментирали храни и подправки като куркума, защитата на организма се засилва по няколко начина.
Следете за ново съдържание, което може да помогне още повече за поддържане на добро здраве, и не забравяйте, че добре поддържаният панкреас отразява благосъстоянието и качеството на живот. В допълнение към включването на тези суперхрани в рутината си, от съществено значение е да възприемете навици, които допълнително благоприятстват здравето на панкреаса. Поддържането на балансирана диета, богата на фибри и ниско съдържание на рафинирани захари, може да намали претоварването на този орган, помагайки за контролиране на нивата на кръвната захар. В допълнение, адекватната хидратация и редовната физическа активност допринасят за подобра инсулинова чувствителност и намален оксидативен стрес, фактори, които пряко влияят върху здравето на панкреаса. Малките промени в начина на живот могат да направят голяма разлика, предотвратявайки заболявания и осигурявайки по-добро функциониране на организма като цяло. Ако това съдържание ви е харесало и искате да продължите да учите за здравето и уелнес, не забравяйте да харесате това видео и да се абонирате за канала. Споделете тази информация с приятели и семейство, за да могат повече хора да разберат как да се грижат по-добре за панкреаса си и цялостното си здраве. Оставете коментара си подолу и ни кажете: консумирате ли вече някоя от тези суперхрани в ежедневието си? Вашето участие е много важно. Очаквайте още съвети и ще се видим в следващото видео.